Така, дойде време за едното наргиле. Тръбите. Значи, ето тук виждате, че горе е влажно. Така изглежда цялото. Първо ще изпразним водата, ще изчистим стъклената част и след това ще изчистим металната. Значи, първо го разговяваме. Значи, сега ще видите колко е мръсна водата. Малко го разклащаме. Това всичко е било водата, ако не се изчисти достатъчно добре. Затова се чисти всеки път просто. Сега, нещо, което аз правя, много улеснява нещата. Както е душа, най-нормален душ, разглобявам душа и взимам само тръбата. Така се работи по-лесно. Значи си играете с мивки, така и така никога мивка не стига. И ето топла вода пускам, нормално за изчистване. Ето, хубаво е да го напълните няколко пъти, стъклената няколко пъти, за да се... Всъщност, между другото, когато изведах стъклената част, частичките, които ги бяхте, част от които ги бяхте видели, бяха, защото преди това имаше... Бях сложил ябълки вътре. Явно не съм го измил достатъчно добре. Така. Като го напълних вътре, с ето тази четка, много хубаво я въртим, така че да изтъркаме всичко вътре. Взето с 2-3 минавания се оправят нещата. Сега, когато изваждате четките, между другото не ги изваждате към вас, защото винаги пръскат. Така. Изсипваме я. Изплакваме с студена вода. Сега, металната част, тази е по-важна, защото през нея минава всичкия въздух. Значи нея слагам ръкуча в единия край и просто пускам водата. Виждате, кой иде? Това път е по-малко, но ако не го чистите по-дълго време, става лошо. След което се взима по-малка четка, се вкарва до двата края. Сега, тази четка обаче е малко стара. Бая време съм използвал. И взето търкате вътре. Сега, когато извадите четката, се получава следния момент. Тук не ще стане. Аз съм го почистил. Получава се ето такова замърсяване. Ето да видите по-хубаво. В принцип това нещо си е една нормална мръсна вода. И е хубаво да се почисти няколко пъти. Взето плънта си това го правя двамата, защото плънта става в някакви зелени точки. За да си го чистите по-често, ще го покажа отблизо. Ако не се почиства, това нещо влиза в устата взето. И така. След което това удоволствие го измиваме долу. След което тази баня ще бъде основно измита.
Другото нещо, което трябва да бъде изчистено е ето тази част. Това фактически е през тук вдишвате или въздуха. Тя също е важно да бъде измита. По същия начин ставате мъркуча и това иде долу. Това не е къде. И в общи дни. Това е. Нергрето е изчистено. Тая част горе, гумената част не се маха. Там се слага главата и това е. Хубаво е, ако е престоял по-дълго време не сте го пушили, ето тази част да бъде измита с гъба, защото става мазна. Кости повече водата, в случай не е много мъже. И така е. Това е.